Предстои ремонт на архиерейското наместничество в Шумен. Това съобщи варненският и великопреславски митрополит Йоан. Ремонта тук няма да мине без наша помощ, а напротив ще се разчита изцяло като чини на нас, но аз ще разчитаме на помощта на града и на ръководството на този град, за да се обединим, защото това е историческа сграда. Този храм е уникален. Той има своето присъствие. Тук не е много голям ремонта. Той, като се вгледаме в него, можем да видим и повече, но цялостно би бил възможен в рамките на така разумни средства, които се надяваме с Божия помощ да осигурим. Митрополит Йоан допълни, че през февруари ще има повече яснота колко средства ще са необходими за ремонта. През следващата година се очаква да бъде извършен ремонт на покрива и сградата на манастира Свети Пантелеймон в Велики Преслав. Митрополит Йоан призова през новата година да продължи и строежът на храма Свети Райко Шуменски.